Играч за Бока. Молче центрира. Удар с глава и един гол за Бока. Какъв автогол само. Невероятна грешка на Карисо. Един от най-сигурните хора в Ривър Плейт допусна страшен гаф в този момент. Роман Рикелме ще центрира. Всъщност от подобни положения сме го виждали да стреля директно. Молче, близо до десетката. Навярно нещо заучено. Молче центрира. Разбъркване в наказателното поле. Топката е изчистена. Върната обратно в пеналта. Палермо! 2-0. Мартин Палермо. Мартин Палермо направо се разплака от щастие. Виждаме как беше абсолютно забравен в наказателното поле. 225 гол за Бока Хуниор.